Ты ли си пара лето? Да. Откъде пара? От Бал. Сега да имам сина му гаче. Кой? Как и лъжи жените? Събираме за зимни гори. Че съм свободен човек. И получава ли се? Да. Искам само да кажа, че тук е само женска компания и няма нито един мъж. Събираме се на най-якото място в Белинград. Купола. Аз съм подготвил един много интересен въпрос, а именно бройките. Важни ли са за качествения секс? Айде! Важни ли са бройките за качествения секс? Разбира се, че са важни. Това е най-лутото нещо, където може да преживееш секс. Ти колко бройки имаш? 6, 7. Много малко, бе. Еми малко, за сега за толкова. Ти имаш ли бройки? Да. Да. Колко? 10. Сега ли си го измисли? Не. Колко бройки има Венето? Един. Един. Само. Да, другите са приселци. Ако един мъж има много бройки, това важно, това важно ли е? Не. Важно е каратечницата да как те искат. Секс бройки, важни ли са? Не. Защото жена ти е тука, нали? Ама какви сте такива мъже пред жена си, не говорите нищо? Май си мъж подчехал. Чехал е, меко казвам. Ако жената има много бройки, това проблем ли е? Не, важното е да е истинска. Дори с много бройки. Дори с много бройки. Да, важното е да е истинска. Важно ли една жена да има много бройки? Нормално. Нормално. Важни ли са бройките при секса? Да, да, да. Колко бройки трябва да имаме според тебе? Е, не знам вече. Ти колко имаш? 2. Само? Само. Защо толкова малко? Ми не знам, брат. А искаш ли да имаш повече или не? Е, със сигурност. Важни ли са бройките при секса? Много са важни, бобка. Тие под 15 сантиметра или пуди не ми ги хвали. Много са важни. Как са важни? Важни ли са бройките при секса? Не. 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 Защо? Това е просто секс. Секс. Ама ако не си добър? Да. Ама може да не си добър? Няма как. Ако един мъж има много бройки, това проблем ли е за тебе? Зависи. Но повечето случаи да. Да. А примерно, ако има малко бройки, означава ли, че мъжа е свестен? Да ти кажа, не е гаранция. Не е гаранция? Не. Как ги омайва жените? Еми, е така, като видя само външния вид, ме кефи, аз като цяло не искам нищо сериозно от никоя. А важни ли са парите? Еми, за тия, които аз търса, да. Ама ти си годни симпатяга, трябва да ти връзват. Ама не става, бе. Не става, не? Не става. Защо според тебе? Ми не знам. Сигурен съм добър с думите. А пари имаш ли? Не. Кое е най-важното качество един мъж да е свестен? Ами, може би да уважава жената. Да уважава жената. Защото когато уважава жената, по някакъв начин не би направил нещо, което да я нарани. Тоест не би ти изневерил. Точно така. Ти изневяра не прощаваш. Не. Ако една жена има много бройки. Не. Колко максимум? 10. 10. Ти колко бройки имаш? Уникалните гости, приятели, Велико Търново. Пардона, средно. Как ги лъжа жените? Умайвам ги много лесно. С пари ли? А връзват ли на пари? Със сигурност. Ако една жена има много бройки, тогава вече е проблем. Така ли? Да. Защо? Ами как защо? Чувстваш се, че не си само си. До колко бройки може? Макс 2. 2? Да. Важни ли са бройките при секса? Не. Не. Разбира се, че не са важни. Ако един мъж има много... Шо? Много бройки, ако има мъж. Ами нека си вима, нали? Пак ще е с мене. Баща ли гледат? Да. Да. Майка ти, баща ти ни гледат? Да.
колко имаш? Красимира, и за това ами, Макс Седмица! Къде ги намираш? Е, как къде? Социалните мрежи! По МП